Добър ден. Ние си обявихме всъщност темата. Тук това е твоя тема, да кажем. Дебат е субтитри темата или дублаж. Темата е свързана с буквите, трябва абсолютно да кажем. Нали, дълъг уикенд държавата е посветила на буквите, сега ни е една тема, не може да не. Владо Пенев, който е известен освен като себе си и като глас на много други хора, българи, чужденци, няма значение. Да, да, така е. Искам да добавя още като какво е известен, ама ще стане много. Ти ще разбереш, като трябва да се обадиш, само да представя гостите. Димитър Нойков, който се занимава с чужди продукции, филми, продаване, купуване и Коси Вулков. Това е негова тема. Той смята, имаш си кауза във връзка с субтитрите и дублажа. А защо е негова тема? Е пълна мистерия, защото Коси Вулков всъщност работи в радио, където субтитрите поне за сега са неприложими. В някакъв смисъл, да, нали? Точно така. Защото всичко тръгва от един много смешен разговор с мой приятел на предишен 24 май, в който той казаше, ужас, каква драма, че сме на кирилица, което наистина в някакъв смисъл до някъде е драма. От и налага се винаги да натискаш на клавиатурата. Налага се да сменяш на клавиатурата. И направих едно много скромно поручване. Какво става с тази латиница кирилица? И до там стигнах до тези субтитри. Всъщност, че нациите, в където филмите са субтитрирани, естествено, че резултатите им на Тойфел са по-високи, на САД, говори се повече английски и така нататък. Тоест, тук няма дебат. Тоест, кажи ясна. Твоята теза. Моята ясна. Теза е ясна, така, за да не бъде в някакви крайности. Тъй като субтитрирането на филми по основните национални телевизии в една държава води до по-лесното четене и разбиране на чуждият английски език, тъй като 85%... Аз те призовам да формулираш тезата, за да стане по-ясно, а то стана много по-неясно, човече. Филмите след 18 часа трябва да бъдат субтитрирани. Задължително. Окей. Това е. А те сега, какво е твоето впечатление, като си гледаш банковата сметка? Сега. Значи, телевизията взима, доколкото знам тъкмо от радиото, тези сапунени сериали. И в радиоварианта им домакинята, те затова са сапунени сериали, защото са предназначени за... Да, радиопиеси като сериали, както се казват. И те са предназначени за домакините, които докато извършват своята домакинска работа, чистят, мият прозорци и други неща, слушат тези мелодрами. Като преминава това в телевизията, то продължава да бъде изискване те да си вършат своята работа и от време на време да хвърлят поглед към това, което става. Ако сте обърнали внимание, задължително в сериалите и в сапунките особено, героя винаги казва името на отсрещния, срещу когото говори. Казва, извинявай, Джон, аз бих искал еди какво си да отида да кажа на друг герой, който в момента не е там. Но се споменава името, защото домакинята през това време може да не гледа екрана. Да не се обърка за кого, кой с кого говори. Кой значи, това говори. Е точно по моята теза. Ние говорим за филмите след 18 часа, когато няма сапунки. Има сапунки по това и след 18 часа. Не, кога не се чисти, така че домакинята очевидно ще си го гледа. Да, така. И, говорим за след 18 така, часа. И, задължително, значи, тези сериали, които са предназначени за това, е да са озвучени на съответния език. Това улеснява аудиторията, пък мисля, че телевизията първо и преди всичко се бори за аудитория и рейтинг. Аз не знам някъде в Съединените щати по телевизиите да има филм на субтитри. Това е един абсурд. В Съединените щати, за съжаление, говорят на английски. Кажи, знаеш ли връзка между рейтинг и тези два метода? Ами, споменаха се най-важните неща. Едното беше след 18 часа, другото беше рейтинг. И като смесим тези два фактора, истината е, че чисто от бизнес гледна точка, в борбата за рейтингите най-популярните телевизии прибягват до това да дублират, точно именно поради тази причина. А категорично е доказано, че един филм, който е с субтитри, не се гледа толкова масово, колкото се гледа един филм, който е дублиран. Така че именно микса между гонене на рейтинги и желанието за по-добро позициониране. Това го казвам, също ти работиш в канал, който продава субтитрирани филми. И затова толкова щастливо го обяснявам, защото аз съм щастлив за това, че ние не дублираме. Да, ма казваш, че това не носи толкова висок рейтинг, колкото носи дублираните филми. Предимството на това да работиш в компания филмов канал, именно в това да не се бориме това за рейтинги. Всъщност ние се измерваме по брой абонаменти. Именно там всъщност се крие разликата между
нас като платен телевизионен канал и тези ефирни телевизии, които се борят наистина за рейтинг. Аз мисля, че БНТ е постигнал един добър баланс между двете, но прочетох едно писмо на общата поща, където нали, хората изпращат. Някаква млада жена, която каже, моля ви се, искам повече дублирани филми, пенсионерите, те си будат очите. Нали? Люци, има 15 000 глухи в държавата, които също... В смисъл, не е сериозно. Значи трябва да бъде... Той ми отговори абсолютно същото нещо, когато му прочета. Да, не е сериозно. Значи да вземем от източноевропейския блок. Така, последният пример е в Унгария. Правят изследване, където се казва, че децата не знаят достатъчно английски. Бре, ма чакай само да кажа, да. Зрителите да не се объркат. Все пак БНТ е единствената телевизия, която май изобщо субтитрира филми. Големите ефирни телевизии, другите две, три, там се кара на, по твоята логика, за здрав рейтинг и така нататък. Как? Така ми се струва. Абе, има тук в понеделник, мисля, или кога излъчвате ни хубави такива световни филми, които не са част от сериали и така нататък. И те наистина няма друг начин да се представят, освен с субтитри. Абсурдно е някакви филми, които са минали по големия екран, които са спечелили награди, където актьорите, които играят тези роли, имат награди и така нататък. Това да го дублираме, защото така ще стане по-лесно достъпно. До някой, който така един, че не го интересува. Примерно предполагам, ти също си дублирал я Ал Пачино, я Робърт Де Ниро, от Марлон Брандо надолу всичко. Всички си ги минал. И ти как се чувства, всъщност на тебе не ти пука. Ти си Еми, да, това ми е работата. Аз трябва, разбира се, ако трябва да говорим за мярката в дублажа, това е друга тема, защото наистина има дублажи, които са кошмарни, заради това, че колегите артисти се опитват да доизиграят нещата, които се струва, че не са изиграни достатъчно добре от... От Ал Пачино, например. И това наистина е въпрос на лична мярка и така вкус някакъв, който си мисля, че в голяма степен така българските актьори, които се занимават с дублаж, притежават. Разбира се, винаги има издънки. Но мисля, че дублажа е ценен и важен за бързия контакт, а пък за специфични и за някакви такива супер високи постижения, наистина трябва да е с субтитри. Не бива да бъркаме там, където хората са постигнали някакви върхове. Ти съгласен ли си с неговата статистика или какво за ученето на английски и субтитрите? Аз също се постарах да намеря малко повече информация по въпроса. Факт е това нещо. Между другото, скандинавските държави наистина са тези, които би трябвало да следваме техния пример. Там е. Понещо се касае до английски език, който... И там е над 18 часа, е законово регламентирано. Да, може би двете неща са попадат. Както и в Унгария, например. След 18 часа, трите национални само. Тоест, частните могат да правят подписка. Това са нации с редки езици. Угрофинската езикова група. Да, защото български е толкова популярен език и затова, нали... Българският също не е... Това искам да кажа, че българският може спокойно да влезе в тази група. Естествено, че унгарците ще трябва да учат чужди. Всичко не трябва да се погледне бизнес. Вашето дете, за да успее в този свят, където се говори английски, трябва да знае английски. Това вече има едно дете, което е научило английски от гледане на анимационни филми. Така че, за да му се улесни това познание, за да чете по-бързо, да възприема, да чува оригинални думички, грамати. Честно казано, по-ефтино излиза, пускаш си телевизор. По-ефтино излиза, вкъщи, не харчиш за частни учители и така нататък. Да. Може би има един основен проблем. Ако това се въведе в България, то ще бъде в това, че автоматично изключваме една огромна група от хора. И това не са хора, които имат недостатъци, хора, които имат някакви проблеми с слух или зрение. А това са хора обикновено, които просто не виждат буквите отдалече и така нататък. Всъщност, за мен е изхода в цялата тази ситуация, че за щастие в България много голяма част от българските семейства имат или кабелна, или сателитна телевизия в дома си. Там имате огромна наброй канали. И вярно, сега ако тръгнем да говорим за филми конкретно, но има поне десетина алтернативи за това да може да се гледа с субтитри. И просто избора дава възможност на родителя, ако иска детето му да учи език. Не, между другото, това е факт. Аз попитах и колеги от езикова школа и те ми казаха, че наистина децата, които в дори предучилищна възраст, които гледат анимационни филми без превод,
изключително бързо освояват английски език, да, дори в някои нюанси, които не са толкова, нали, здравословни. Да, като жаргон. Да. Като стана дума за скандинавските страни, там пък законово е описано, че субтитрите трябва да бъдат два вида на телевизорите, които позволяват. Оригиналните, т.е. ако филма е френски, да ги има и на френски. Ага, окей. Okay. И на съответния език, там шведски. И на шведски. Нещо важно, има такова изследване. Руската аристокрация, която традиционно е говорила на френски, задължително възпитава децата си с гувернантка немкиня, която абсолютно задължително не знае руски, а само говори на децата на немски. И е установено, че за мозъците наистина на славянско говорящите на нашите езици деца, е много важно да се говори на немски, който е най-архаичния, най-трудния, без да го учат, просто само да го слушат, за да развият центъра, който след това Ти отпуши, много по-запушващо, между другото, е да се учи първо английски. Това ограничава, да, след това много трудно прескачаш бариерата да започнеш да учиш какъвто и да е следващ език. В Германия, като отиш на кино, повечето филми са дублирани. На кино плащаш си там 10 евро, отиваш и гледаш дублиран филм. И когато има вече с субтитри филм, има специално, нали, надпис, че субтитри, народа се тълпи да го гледа с оригинален звук, но има такова разграничение. Един хитов филм може да го гледаш и така, и така. Избираш. И доказателство за цялата тази работа е моята дъщеря, която аз дадох на немска детска градина. После учи малко в средните училища немски, след това отиде да учи испански и английски никога в живота си не е учила, а в момента тя ползва английски абсолютно. Шпреха английски. Трябва да местим детето от френската детка градина в немска. Между другото, френски е френски стана лингвистичен, вместо да се придържи към темата. Това термин, дето употреби за една езикова група. Добре, това аз съм абсолютно за твоята теза. Освен това и финансово, съжалявам, финансово е по-обосновано субтитрирането. Т.е. излиза доста по-евтино, отколкото... Да, защото дублирането трябва да излезе по-евтино, на тях трябва доста зле да им плащат. И това виж как... Аз се надявам, че телевизиите са достатъчно разумни, за да така да се съобразяват с това, че по-голямата част от аудиторията, независимо от това дали е до 18 часа или до 20 часа, все едно, да има някакъв регламент, в който наистина да се дублирани. И след това определени филми, определени образци. Не съм сигурен, че задължително трябва всичко да се пуска на субтитри. Има наистина големи филми, които просто няма как да ги дублираш. Но пък има и филми, които се излъчват в това време, а пък не са чак толкова големи и би могло да бъдат дублирани. Така, не знам как да го регламентираме точно, че да се получи. Няма някъде по средата, така трябва нещо. Няма да е решение. Няма по средата. Винаги си трябва да участвам в една комисия, която заседава всяка седмица. Кои точно филми да правят? Това е може да това. Да участвам в комисия, това е добре. Ти го случах във всяко предаване, си дава някакъв пост. Я министерски, я комисия, нещо. И за сега е така. Сега ми дойде на ум, че ние трябва да преброиме с Косио, имаме от началото, както е почнало предаването, поне 3-4 инициативи, които сме започнали. Трябва да ги доведем до край. Добре, много благодарим. Добре, благодарим ви. Ние малко ще забегнем към политическата тема и тя е как... Не по-малко забавна. Да, малко аз даже нарекох, че ще е научна фантастика темата, защото ще си говорим за образа на политиците след една година, за следващите избори. Да, ние сме се нагърбили с следната задача, да кажем как ще изглежда българския политически пейзаж след една година. А както е известно, в България може да се говори сигурно само за това, което е било вчера, и то с едно на ум, така че след малко предстои да видим какво ще измъдрим с нашите интересни гости.